Разбира се, че Шахтьор имаше силни моменти. Всеки отбор има своите достоинства и слабости. Бяха много организирани, много добър отбор. След като ги отстранихме, мога да кажа, че това бе един от трите най-добри отбора от непоставените. Трябва да сме доволни от постигнатото. Все пак трябва още да се подобряваме. Равенството вече не е достатъчно, за да продължим в следващия кръг. Преди можеше да направиш 2 на 2 като гост и 0 на 0 дома и да се класираш напред. Сега трябва да спечелим. Много пъти сме говорили за целите ни в Европа. Бихме били доволни от участие в Лигата на конференциите или в Лига Европа, но все още сме в Шампионската лига и целта е да продължаваме напред. Трябва да продължаваме стъпка по стъпка, да побеждаваме следващите съперници и да се класираме колкото можем по-напред. Естествено, ще се борим да участваме в групите на Шампионската лига. Когато си шампион и участваш в много турнири, нямаш избор. Трябва да играеш през 2-3 дни, но не само при нас е така. Още много отбори в Европа са в този цикъл. Имаме добър отбор, дълга скамейка и ще използваме част от тях в мачовете в България. Всеки двубой е важен, особено за трофей. Тези мачове ти дават възможност да запишеш името си в историята. Може би суперкупата не е най-важна в България след първенството и купата, но всеки отбор иска да я спечели. Когато излезем срещу нашия противник и двата отбора ще искат да спечелят мача. Със сигурност ще има промени в този двубой, защото имаме натоварен график и трябва да опитаме да вкараме някои играчи във форма. Този матч няма нищо общо с последните ни срещи с ЦСКА. Последната ни загуба бе няколко дни след като спечелихме титлата, така че той не ни беше приоритет. Все пак сегашната среща няма нищо общо с последните ни сблъсъци.